Хоть на бабный бой. Как бишь? Бабный бишь. Дай! Кто сокрыл самурайский меч? Кот не слушал? Пада ты тег, бибя! Оп, это тоже губену! Опа! Опа! Какво се качу горе като някаква катерица? Я слизай! Няма. Страх ме от тебе. Къде те удари? Ей, така. Що те удари? Що те удари? Червено, кръв. Що те удари? Защото си бавен. Що те караш бавно? Ари нагоре! Ги! Не, не! Тръгвам! О, виж го направиш! Виж, ще ви пръчката! Ето, Лучо Петков. Как се зовут дървото? Да? Кое? Да си мериш инструментите. Аз ще държа твоето тепло, след вика, кой искаш да държиш. Да не знаете как ще държа пружините на колата да е по-ниска. Сега на кой ще му държа пружината на шока да е по-ниска? Аз не съм чувал, стоп! Скачаш ли? Как му опаши? Ауи, не, не, брат! Той не го видя! Айде, давай да тук!